Пак сме и от Titanium Cars. Какво имаме днес? Skoda Superb, 2000 кубика, 190 конски сили. 2016 година е автомобила в изпълнение Laurent and Clement. Нос от Германия. 183 000 км с пълна сервизна история в Шкода до последно. Какво направихме по автомобила? Изцялостно външно пастиран, вътрешно също детайлно почистен и подхранен на кожата. Обслужихме двигателя с масла и филтри и го подготвихме за зимните условия, тъй като автомобил се продава с 3-месечна гаранция или 5000 км. Имаме опция за удължение на 6 месеца. Биксенон, адаптивен биксенон с LED дневна светлина. Отпред имаме дистроник, камера за разпознаване на пътни знаци, асистент за лента и асистент за мъртва точка в огледалата. 18-инчови джанти, оригинални, с доста добри зимни гуми Ханкук на един сезон. Вижте какъв е профила. Както казах, автомобилът е напълно готов за зимни условия. Пълен кейлес с два ключа автомобила, затъмнена задна част. Full LED стоповете Crystal Style се водят. Камера за заден ход, преден и заден парктроник. Разбира се, електрическия багажник. Така. Имаме си допълнително фенерче, което е запазена марка за Шкода. 12 волтов изход. Долу имаме и допълнително пространство. Тук също имаме, както повечето Шкоди, ограничители за багаж и така нататък. Наистина автомобилът е доста добро ниво на оборудване, както казахме, Laurent and Clement. И така, от тази страна перфектен външен вид, без никакви забележки, както и вътре сега ще се убедите. Нека да влезем да го погледнем. Така, отзад напълно кожен салон. Имаме подлакътник с къп холдери, трета зона климатроник, духалки, тонирани стъкла, бял таван, без нито една забележка. Преминаваме отпред. Забравих да спомена, автомобилът е с всички стъкла са 2016 година, дори и челното, без никакви инциденти в историята си. Изцяло електрически седалки с надуване, плюс мемори, памет на шофьорската седалка, пълен ел пакет, автоматични фарове и чистачки, мултиволан. Ето го автомобилът. Сега ще го и запалим. Подгрев на предните седалки, две зони климатроник, адаптивно окачване, DCC, 5 режима на шофиране и на настройка, старт-стоп система, автоматично паркиране, помощник паркиране, електрическия багажник, отваряне и затваряне, auto-hold, електрическа ръчна и така. Доста добър автомобил, без абсолютно никакви забележки, както казах. Може сами да се убедите. Ето го и километража, 183 501. И така, автоматични къси дълги също имаме. Цената е 31 900, като към нея имате и ключа на гаранция, разбира се, от нас. Автомобилът е проверен и е готов за експлоатация. Следвайте ни в TikTok, Facebook и YouTube и до нови срещи от нас.